Шефо, отивай до колата. Вземи късти гащи, ако ходиш. И до колата, аз да с теб. Никакъв шанс да отидем, И се върнем. А? Час среша. Така са бради, майна. В смисъл трябва да е така. Снима ли е, Слави? Да, снима. Но сега видео ли снима или Да. снима? Видео? А снимки ще може да изкара? Да, това 4К прави. Ти ще изкараш ако снимки, тогава аз отнете за снимки. Ама не, аз съм го сложил на таймер, искам я... То няма да се вие нищо. Бах ти лудост. То слънцето малко... И сега пише нищо. Сега пише нищо. Ти баш срещу слънцето го своя май, бе? Не, баш. Не, ай. Къде ще това? Много бързо, аз се можах се нагласа, майче, бе. Ти иска ти закъм. Като Изака. Ще ние сме в най-голямата контра, мана. А контра, бе? Супер сенки сме, мана. Така. Ма пак е добре мисъл. Не е добре. Снимай от другия ъгъл. Може да се примести май там. Чакай. Или просто да помолиш някой. Искай да отидем на скалите, много ми се ходи вече. И на мен много ми се ходи. И на мен много ми се ходи. Отиваме до скалите вече, Айде, отиваме. Не. Сега е идеалното време за скалите, мая. Сега ако не отидем, не знам кога ще отидем. Това в момента е перфектно. Мале, по-перфектно, то... Това е просто знак от съдбата, мая. Ай, сте снимали там, а? Егоисти такива. Елати наснимайте и нас. Аз някак да става. Шефо, навид ли за скалите, бе? Навид ли за скалите? Да ходим на там. Ей сега малко. Ай, избери си място. Не, аз тук не мога да сложа никога. Виж, там ще се преместим и ще сложиш направи си такова. От панелата си направи подиум. Махни. Там мама да се... Не, той чеф ще О, да. Чефо, дай, виж Чефо, тази я баба от ще снима, бе. Коло, виж тази баба ще наснима. Аре, дай, бе. Не. Ще стане шоу. Да, бе, точно за това. Аре, бе. Чефо, я сними, бе. Я наснимаш тук. Я наснимаш, бе. Оле, нещо взема. Там се преместим, ще го сложиш там, бе. Няма места.